Буде їх приварення з Тони Хантер на борді, а приварення. Я дош мій куро. Привари мій куро. Купих форсата, бат. Дали? Да, Хорай, да, Хорайзан 5? Не, не, седмицата, мотоспорт. Това да е много умрел, Хорайзан е по-як. Но те ли? Хорайзан е по. Поне на мене, де. Аса Battlefield, като гледам, че ще го взема, да? Сигурно, че го взема, живи, здрави само. Я че го взема, бат, ако иска да и 200 евро, да игра, да е. Мой крейзи шит. Шта? Ай, къде дропа? Тук има магазинче. Антонио, дай пари. Че да там, може изпреварите? Мене ти ме прошло от бой, мене ти ме. Хелпе! Мама ти бе! Ида, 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 ида! Значи пием! Не, да, цашка тук лево са, дама. Или ги няма. Срещу нас? О, друго екран коридора. Идат. Разбуди го. Свали го! Браво, Сашката! Хелп! Сашка, тук лево имаш един! Свали го, Сашка, аре, хелп! Сашка, още един! Така, надолу? Аз всички дай нещо.
Бро, проебаме ги. Най-най, скачим нагоре. Диди, бъде, ем бото бигър. Отто се съм ти бигър, ще позволечат. Па виж, че ги целим. Но ще има и първо, ама оно не е, ама го ги целих, ама. Патронета не оставил, да не си не прати. Е, да, знам. Къде ме фукър, бе? Говори аз. Дропо, винаги че има ора, винаги това е закон, бе. Така. Така, пази дроп, пази. Зайде го его. Не ме дигнем да ли я съм убивам. Зомби, зомби. Ого. Бачи, врие на дроп ора. О, ши, бро, I need your help, I need your help, бро. Thanks, mate. Не знам ли еднак за винаги за това топини? Не знам, на 40 метра има един... убед. Вама! Иде, иде, иде нагоре къде вас. Пазете ме, ако може. Я те падал тук. Искай да си взема Карл, бе, бате. Оно няма, няма, чеки си го за. От не думат ни, че не толкова пари. Я ви спаш бях, ако имам. Тука под нас има хора. Дева, паднах, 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 фак, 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 фак. Имам блок за мен. Иде при вас, момците. Ага, иде. Ще ми заеде сторма, май. Бъди му фаса. Кога е пука това, бе? Нам не видим. Горе, горе. Горе, кота. Свали го! Дали, бе? Да. Горе на клот, отгоре. При мене! При мене! Иде, иде, иде. Пако, трима при мене, трима при мене. Иде, иде, иде. Тука се, тука се. Теди, пускам колата, количката. Дай. Дай са, бе, мучета, бе. Еди е без броня. Хайде, удари ги билка, удари ги! Сливи, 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 сливи! Без броя, това! О, стана, бе!
Leandro, llévame el Dignivel, Leandro. Oscar, llamaste a mi prestigión. Llévame el Dignivel, profe. Pon esto, no gusta presión. Ir. Va a ver la torre. Bien, mis tíos Chivari. Mini, ve. Ya me cae mi pan, no, ya. Veo que la cabeza. Let me. Esperen, mi brat. Primero, veo que vamos a ir primero, Bravo, aquí otro. Tiene que ser. Vamos. Se por vamos. Mone, dignete, tapa. Ele disse por isso, isso. Vedi un video? Sopra tracci. Sorrigo! Ucidin è stato. Ne ho fatto. Zada, Sasha, Zada, Sasha. Tocca. Va bene, vedi. Non viene qui. Bro, как спустить игра-то? Леле. Есть, убил кота, ручный снарядик на зай, леле. Атака. Оу, щи. Baby, yeah. Ha? Baby, I put. Добре, че не дигнат, да. Да, бе. Leandro, ¿cómo estás? Pedao, Mike diceva. Che vim chiude. Vedeme. Non boccia. Cheers. Yeah, boy. Non c'è. Io ci ho dato un po' di idem, ma no. 10 minuti, eh? Faccio l'ora.